И здравейте хора! В днешното видео вероятно много малко хора ме познават. И да. Днес ще играем в FIFA. Както сте забелязали. 2-3 мача поне. Нали? И да. Някои хора, както вече казах, много малко хора може да ме познават. И да. Ще започвам да качвам видеа и това е. Като цяло. Честно казано. Ще се опитам видеото да е поне 5 минути. Възможно най-бързо да е. Съжалявам. Но трябва да е по-бързо. Давай, зареждай. Който още си няма лига, може да джойне ето тази лига, Армения. Имаме и Lane Change. Така изглежда отбора ни в момента. Не мисля, че е лош. Не е стори. Не е стор тук. Директно започваме с мачовете, уважаеми зрители. Аз на плеера на ранките цъкнах. Не, защо? 108 атакс. Май се набутах между шамарите. Нека да видим. Let's see. Вандер Сар, човек. 110, защо? Защо? Аре, ние за първи път да си играем на лош стадион, моля ви се. Той явно е фен много на Арсенал. Отнемаме топката. Фал. Не, ще бак Пич. Пич ще даде фал за него, защо? Защо? Дейвид Бекъм. Левандовски няма да е гол. Добра блокада. Так. И извеждаш пас. Има възможност резултата. Както виждате, имаме Ламин Ямал. Той за сега никога не е отбелязвал в нашия отбор. Гол за нашия отбор, така да кажем. Да се израза. Добра намеса тук на Майкон. Аз съм малко болен. Да, за това. Шанс. И да видим пас към Нико Уилямс за Педри. Доста голяма неточност на Педри. Пич сам си блокира удара. Мерси. Благодаря. Ламин Ямал с кълбото Ламин Ямал. Измъква се той. Брат, за какво така ми лагва? Не бе! Не на него. И 1-0. Пича е доста добър, доста стабилно се разцъква Lane Change. Така че няма какво да кажем, няма какво да се оплакваме. Не е лош опонентът. Левандовски. Не, 1-0 за Пича. Не, 1-0. Греда. Омага. Тук се измъкваме. Тук така много измъкнахме се, хора. Това си беше чист гол. Не знам. Как става тая работа? Иначе аз отдалече, ако трябва да бия Паул Рудърс, фал.
Съм много добър, ако трябва да бия далеч пауър удар. Сака. Оле, тук това ако беше минало. О, той има ричкар. Майкон. Мулкон. Дуспа. Тук защо няма дуспа? Гледай къв фал, да, гледай. Гледай. Голяма неточност. Но и аз правя. Защо Гвардиола играе напред? Това ми обясни. Сега ще подаде и ще вкара. Не бе, ти къде се хвърляш, пейти? Мазрауи. Опасността за сега изглежда предотвратена. Каква намеса тук на Мартинес? Мисля само 1-2 мача да изиграя. О! Разцъква пича Ленчейнч обаче. И... Аха! Какво прави това, бе? Аге. То, какво му стана? Змия! Не, бе, брат, този Димарко, ах. Давай! Взимаш? Подай му я. На крака точно. Серджи Дердер. Завърта се! Точно в наша полза, да. Пича някакви палци надолу ми праща. Удар. Да. Много ясно. То някакви палци надолу ми праща. Бе, брат, ти си 108 овара. Не можеш да биеш един 107, баси слабак. То бил, ама. Мачовете, де ще играеш, ще бъдат само 1-2. Колкото и да мраза върс, так ще играя. Нека... Искам видеото да бъде максимално кратко. 5-10 минути. Не знам. Нека да видим. Не. Оня ден, като играх срещу хакер. И той беше 5 човека в защита, между другото. Ако ма карате да опиша играта с една дума, ще ви я кажа. Скрипната. Играх срещу един хакер. Казах си, няма значение. Бима и това е. Нали, после като с такова гледа, 67 оварал съм. Си викам, какво става тука? И тогава пича ми е откраднал футболистите. Част от тях съм ги запазил, нали, както там видяхте Руй Коста 109 оварал. Феноменален Руй Коста беше. Лаутаро Мартинес и него успях да го запаза, но само, че имах Андри Робъртсън, но само, че него не можах. Имах и Уилям Салиба, какъв беше този трагичен удар. Дали Ламин Ямал ще отбележа първия си гол, да. Първия си гол в официален матч на Ламин Ямал. Ето го, Руй. Не бе, не там, не така. Да. Аз не трябваше така. Десен! А вчера с Педри къв гол вкарах, нямате си на идея. Значи, подава му с кроспам, той удря гредата, само се завърта,
Нали, само както се завърта и я рита. Обърнат. Не виждаше вратата къде е. С гръб вкара. Да, тук какво би се е купил? Ага, да. Вземи си коинса. Хора, това мисля да бъде от видеото. Надявам се да ви е харесал, колкото и да беше кратко. Отново, ето го отбора ми, не мисля, че е лош. И да, аз бях Димитър и това беше моето видео.